Здравей! Казваме здравей! Здравей, Кико! Здравей, казваме и на... Здравей, казваме и на Дима! Браво! Казваме здравей на... Това е Доли, ако ти срещи за нея. И сега... Бебе към Кико! Поздравихме се! Добре, с треньор! А сега е време да поздравят и вас, публиката! Аплодисменти! Продължаваме с изненадите. Обръчите. Обръчите трябва да бъдат намерени и върнати в ръцете на треньорите. Да видим. Браво! Още веднъж. И браво! Делфините обичат да имитират нас хората. Нямат си ръце, но ще импровизират, да видим да. И те имитират със петите си. Той е Бимбо, Бимбо. Йоана. Малки и големи си избирам. Кайде високо ръцете. Високо.
Solo corpo, meu, diga, calma, tô com isso pra ele, ela é o limite. Aí ela fala assim,